Случвало ли ви се да разглеждате своя нюсфид във Facebook и изведнъж да се появи реклама, която ви кара да кликнете върху нещо и да го купите? Или гледате видеоклип в YouTube и виждате pre-roll реклама, още преди да сте пуснали любимата си песен? За какво говоря ли? Говоря за дигитален маркетинг. От социалните мрежи до търсенията в Google и любимите ни приложения, ние всички използваме интернет през целия ден. Според статиста, за 2022 година имаме повече от 5 милиарда интернет потребители по света, което е 63% от световното население. Тъй като голяма част от него се ангажира чрез интернет, дигиталният маркетинг се разраства и се очаква всеки работещ професионалист да е запознат поне с основните принципи на дигиталния маркетинг. Затова ние от Startup Factory ви предлагаме да се присъедините към нашия еднодневен интензивен workshop «Първи стъпки в дигиталния маркетинг», който ще се проведе на 12 ноември от 10 до 17 часа в град Русе. Ще ви покажем как да използвате дигиталния маркетинг за вашите цели, каква стратегия да изберете, как да я осъществите и измерите резултатите от нея. Независимо дали сте фрилансър, стартиращ предприемач или сте напълно начинаещ, ще имате възможност да се запознаете с други съмишленици в онлайн сферата, а също така да получите индивидуални консултации и менторство по вашия проект. Дигиталният маркетинг е индустрия, ориентирана към бъдещето, която може да сте сигурни, че скоро няма да умре или да бъде автоматизирана. И коя е най-добрата част ли? Толкова е разнообразен, че почти всеки може да открие своята страст в него. Така че побързайте и не пропускайте шанса да се забавлявате и да си прекарате приятно в компанията на другите участници и лектора. Очакваме ви и до скоро!